които ще демонстрират за вас маневрените възможности на тези маневрени машини, на тези модерни машини. Аплодисменти за спартаните! След като прелетяха на точката за начало на демонстрациите, екипажите разпускат формацията, като водачът завива наляво, а воденият надясно, с завой до 270 градуса. Целта на този маньовър е да им осигури ефектно изсипане в насрещни курсове. В момента, южно от вас, напред към зоната за летателни демонстрации, водаческият самолет, а зад хангара на летище Враждебна, воденият. Готови ли сте за разминаването на две огромни машини с голяма скорост? Ето, наблюдавате разминаването на самолетите на разстояние по-малко от 100 метра. Имайки предвид, че разпредността на самолета е приблизително 30 метра, може да си представите прецизността, с която трябва да се извърши този маньовър. След разминаването те ускориха скоростта. Подгответе се за следващото разминаване. Този път единият самолет идва отляво, а другият отдясно на вас. Огромни машини. Скорост на движение над 800 км в час. Да ги аплодираме! Наблюдавате как водачът започна вираж на пределно малка височина с наклон 60 градуса. Скоростта е 370 км в час. В същото време воденият самолет изпълнява завой надясно. Тази маневра, дами и господа. Виждате огромните наклони, с които нашите колеги пилотират тези големи машини. Завършва първият вираж на водаческия самолет. В същото време воденият сляво от вас тръка нагоре мощно за изпълнение на боен завой. Виждате бойният завой. Почти няма транспортни самолети в света с подобни характеристики на тяга въоръженост и маневреност. Водачът също изпълнява боен завой наляво, променяйки за кратко време височината, скоростта и посоката на полет. В момента пилотите изпълняват завой на 270 градуса наляво, за да заемат формация фронт. Разбира се, идеята е нашата публика отново да бъде поздравена. Формация фронт, височина 100 метра, поздрав от екипажите на самолети Спартан. Нашият сигурен военен транспорт за